Топът ми повърва копале. Няма да почувствам да дали съм на време. Време е. Колко смешно, колко смешно. Реклама Колгейт, това. Аз работя, само ще ви кажа нещо. Вие работите къде? За кого работите? Кажете се наистина на смисъл. Аз работя на това село 15 години. За мен това е най-изключителното нещо, което съм правила. Този огън беше едно постижение от изключително важно в моя живот, защото в крайна сметка, така, когато го запалихме и така получихме много интересни емоции. А за градината само да питам, вие ли изкопахте цялата градината чак до къде се стига в момента? Разбира се, можете да погледнете градината. Градината ми е дами и господа, в момента гледаме градината, много интересно впечатление, това, онова, тия, ония. Няма такава градина, това само Диляна мога да направи. Здраво. Абсолютно, здраве. Друга да изкъща бихте ли ни развели? Да, разбира се, ще ви покажа моите коприви. Абсолютно, огъня ще ни покажете ли? Разбира се. Дами и господа, тук в този момент има огън, истински огън, наживо. Не може да си представите това чувство. Почти колкото розовите гащи на Джимми. Има и кюфтета? Има и кюфтета, но за кюфтета ще ви разкаже нашия специалист, който се казва Владимир. Владислав. Влади, кажете нещо за кюфтета. Какво да кажа кюфтета? Нямам кюфтета, ям паршоли. А вие не сте се паршоли. Няма паршоли. Яш паршоли, бе! Ще се му убиеш. Владо нещо си пъзна. О, да, дами и господа, гостоприемството на нашата хазяйка не престава за всяка изминала секунда. Точно така. Напълни много, да. Абей! Няма къщиците на хората не заслужават. Гледай ги твоите. Здрави го. О, путо много Да го видим как изчезва. Да го видим как изчезва. О, да. Това ли е диетата, която спазвате, бихте препоръчали на всички? Разбира се, това е диетата. Биха препоръчала. Биха препоръчала на цяла България. Това е моята... Това е твоето шкембе. Това е моята диета.